Добър вечер, добре дошли в България на Рали Дакар. Най-после официално слагаме финала на най-трудното, най-голямото офроуд състезание в света. Ще се опитаме в рамките на няколко минути да ви покажем едновременно и двамата български пилоти, които участваха вече в това състезание. Аз съм Георги Генов, заедно с мен в студиото тази вечер е Тодор Христов. Добър вечер. Здравей. Радвам се, че за мен най-после приключи състезанието от притеснение и чакане всяка вечер до лайв тракинга на Дакар и връзката с нашите. Супер шанс за Петър. Много съм доволен и много съм щастлив, че имам вече българин на старта, българин на финала и късмета, който имал с местните да успее да финишира. Изобщо голям ден за България. Наистина много важен ден. Сега е момента да видим и кадрите на нашите колеги от Буенос Айрес, снимени от нашия колега Румен Петков за финалът на Петър Ценков в това състезание. Ето за това става въпрос. Чувстваш в момента? Още не знам. Ще ти кажа по-късно. Как се почувства след като завърши предпоследния етап? Ами, чудо. Помисли, че станало чудо, наистина. Че успях с въпреки всичко в последните 15 минути да завърша преди да затворят всичко. Знаеш ли, че цяла България в момента чака новините от тебе и много, много се радва? Ами, не знам, но се радвам, ако е така. Твоите първи думи за всички, които те гледат. Обичам ви. Като че очакваме да бъде по-емоционален на финала Петър Ценков? Не, той още не осъзнава какво се е случило. Той сам ти казва. Той не може да асимилира и да осъзнае, че това, което е мечтал толкова години, това, което преминахме през толкова огън и жупел, за да стигнем до там, през този ад, който минахме на Атакама, Аржентина, пустинята, след тия 9500 км, за него състезанието ще свърши след 1-2 дена, когато си наспи, осмисли. Той в момента е под адреналина на емоцията. Просто няма усет още за нещата и не знае, а сега като се върне и разбира каква е офората в България и какво е предизвикал с тези и какво сме предизвикали с тези 15 дена и колко много се промениха нещата за офрода, виждането за нас, виждането за спорта, вече в какво друго измерение отиде спорта и след като се сбъдна мечтата на стотици хиляди български офроудъри, най-после да видят българи на Дакар, видяха българи на финала на Дакар, той просто ще загуби още повече ума и дума от това нещо и истинството отрезвяване ще бъде след една седмица. При теб така ли се получи? Една седмица почти в България? Да, аз до последно карам всяка вечер. До последно всяка вечер си осмислям, повтарям хиляди пъти като незабавен кадър това, което ми случи последния ден. Винаги си мисля какво пропуснах. Вече съм си направил нужното за мен, но реално за мен състезанието свърши, когато разбрах, че Петър е финиширал. Изкарахме онази вечер много трудно всички. Си вайл до последно до 2-3 часа, 4 часа се пишашкахме, пускахме SMS, звъняхме, притеснявахме си. Ние не знаехме, че има технически проблеми. Мислихме, че може би нещо друго е станало. Слава Богу, не е било така. Искам да ти кажа, че темата в нашия форум Offroad България има над 170 000 посещения вече. Над 120 човека в тази вечер стояха онлайн до 3 часа сутринта и чакаха да видят какво се случва с Петър. Изобщо на тази Дакар мания, която обхвана България, несравнимо и неописуемо. Аз мога да я сравня единствено с последните успехи на Пиронкова и България 94-та година с пълното по футбол, нали, каквато еуфория имаше в държавата, тъй като вече не само офроудърите, най-невероятни хора ми се обаждат, фенове във Фейсбук, във форума, по телефона, на мейла, по телевизиите. Днес в едно заведение ме пресрещнаха хора, честитиха ме, поздравиха ме. Явно България се е почувствала много значима с представянето на двама своя участници в най-голямата световна превара. Да, наистина, защото до сега Рали Дакар за огромна част от българите беше просто едно състезание по телевизията. Много малко наши сънародници имаха възможност да бъдат там. Точно така е, този мираж вече е истина. Случи се, виждаш кадрите в момента на финала. Това е Стоян Драев, другия наш репортер, заедно с Румен и Петър Цанов направиха чудеса. Аз съм сигурен, че ако Петър е изминал 9500 км, те имат с журналистическата кола над 12 000 км. Те направиха безумни километри, за да могат да снимат, предават информация в България, да помагат на мен, на Петър, в бивака. Вечер тръгваха, преди аз да тръгна последната схема, която бяха измислили. Не спяха в бивака, пътуваха цяла вечер, влизаха в специалния етап и си разпъваха палатките в самия специален етап, за да може като мини първия мотор да ги събуди и за да са там, да не изтърват нищо. И искам да кажа, че не трябва да се омалжава въобще тяхното участие и техния подвиг. Те бяха страшна подкрепа за нас. Страхотно е, когато на 14 км от тук знаеш, че има
още трима българи, които по всяко време ще се притекат на помощ. И благодарение на тях това предаване се получи толкова добре и с кадрите, които пращаше Румен Петков, с фотосите, които пращаха в нашия форум Off-Road България. И България беше съпричастна. Мога да кажа, че 15 дена България се живява в своята еуфория и своя Дакар. Ти като организатор, не само като участник в Off-Road състезание, какво си хареса, какво си открадна от Дакар за родните надпревари? Да, днес това ме попитаха някои от състезателите притеснени родните, защото знае, че аз съм много строг като организатор, но с изключение на това, че не успях да финиширам, аз изпълних всички поставени задачи пред мен от друга гледна точка. Тоест, бяхме на Дакар българите, видяха, че съществува България като офроуд дестинация, видяха, че тук има състезатели. Направих добри контакти с много от състезателите, откраднах идеи, ноу-хау от АСО за да подобряване на нашите състезания. Със сигурност Камелия Липарот и Атевиската обеща, че ще дойде на Балкан офроуд маратон, българския, балканския Дакар, който правим тук септември месец. С Махачек говорих с доста от нови запознанства, мотористи, основно от Италия, Испания, от Европа, които са ни потенциални участници в нашите състезания, защото е малко вероятно от Южна Америка някой да дойде състезава в България. Брат са патронели, да не ги чакаме. Да, въпреки че с Марко завързах много добро приятелство, няма такъв бюджет и Ямаха Аржентина не е предвидела България в своя календар. Така че аз съм доволен, изпълних си част от тези задачи и основното, което аз исках, го направих, да се популяризира този спорт, да започнат вече да различават бъгито от АТВ-то. И още искам нещо да кажа, че във Фейсбук и във форума постоянно ми пишат младежи, които карат АТВ, които за тях сме много добър пример и искат да научат нещо ново, искат да посещават нашите школи. Ние имаме младежка школа в Троян за АТВ пилоти. Искат да се развиват и това означава, че ще вкараме свежа кръв в този спорт. И искам да ти кажа, че този спорт е един от най-стремглаво развиващите се, защото той реално от 4 години в България се развива много бурно, въпреки че първият шампионат беше през 2005-та. Бурно се развива и на 5-та година от развитието си. Появата си има двама представители на Дакар, нали? Това е уникално. И затова програмата беше изпълнена почти на максимум, изключение на моя финал, което много ми тежи. Не, това е част от всяко едно състезание, така че не може да се гарантира. Поглед сега и към победителите. Марко Ма при мотористи, Насър Алатиех при автомобилите. Първа победа за звездата от Катар. Твой е фаворит в този Дакар. Говорихме с Ивайло, който най-често ни гостува. Той беше абсолютно сигурен, че Насър Алатиех ще победи. Няма как да не се справи с Карлос Сайнс. Така и стана в крайна сметка. Да. Твой е фаворит? Мой беше катареца или аз исках Петър Ханзел с BMW. Исках BMW най-после да разбият малки гемоните на Volkswagen. Шейха е много готин като човек, като комуникация. Кома моя фаворит спечели. За Чагин или Кабиров или който ще е от КамАЗ, там новини няма. И всъщност като замислиш, няма изненади в класирането тази година. А при АТВ-тата? При АТВ-тата пак няма изненада. Виж, забележи кои са завършили. 9 аржентинеца, един чилиец, италианската французойка или френската италиан, както казва Липароти, един поляк и един българин. Това е стесни се. Географията на финала се стесни. Да, останаха местните. Да, местните останаха. Изненади нямаше. Аз смятах, че Махачек тая година ще търси, както и той търсеше изява, но може би това му изяде главата, така да го кажем, че се принави да се реваншира за миналогодишното си отпадане. Алехандро беше нормално да в сянката на брат си миналата година, като негов водоносец, нали, както игра, беше нормално да получи своя шанс тази година преди отсъствието на Маркос, който, да знаеш, имаше много травми и не издържа. Той имаше проблеми с електрониката. Всъщност затова му е било закъснението, когато заедно ни наказаха с по 6 часа. Но аз залагах повече на Махача, който ще да търси реванш, но не успя. Пак почти няма в никой от класовете, няма изненади за мен тази година. Добре, благодаря ти. Това беше всичко от Българина Дакар за последния ден, когато завършва това състезание. Бъдете с нас и утре, обаче, когато е последното издание на Българина на Дакар, един ден след края на състезанието. Това беше всичко от нас. Аз съм Георги Иванов, останете с програмата на TV7.